известен. Майната му на православието. Искаме ядрени бази. Ще намалим русофилията в България. След като излъчихме първия епизод от поредицата "Предателите на България" с главен герой Иван Костов, помолихме членовете на групата "Българи за напускане на Европейския съюз и НАТО" да определят кой да бъде следващия герой на нашето предаване, чрез анкета. Категорично първото място зае Соломон Паси. Днес представяме втория епизод от поредицата "Предателите". През 1979 година Соломон Паси завършва математика в Софийския университет и след това работи в факултета по математика. Забележете обаче, 1987 година Соломон Паси специализира в Тулуза, Франция. Математическа логика. Помислете кой през 1987 година можеше да ходи на Запад и да специализира. Интересен момент. 1989-та Соломон Паси става член на дружеството Екогласност. 1989-та участва в кръглата маса. 1990-91 година е избран като народен представител от СДС в 7-то Велико народно събрание. 1991 година учредява и става председател на Атлантическия клуб в България до 2001 година. Атлантическия клуб, чиято главна цел е вкарването на България в НАТО. Соломон Паси от тогава до ден днешен е на хранилките на САЩ. 2001 година Соломон Паси става народен представител от листите на НДСВ, на царя, и след това става министър на външните работи. 2005 година отново е избран в листите на НДСВ за народен представител и тогава пък е председател на Комисията за външна политика. Представете си, най-големия натовец, най-големия продажник на България е външен министър и след това е председател на Комисията по външна политика. През 2009 година НДСВ издига кандидатурата на Соломон Паси за генерален секретар на НАТО. По-късно българското правителство официално застава за тази кандидатура. През март 2009 година различни информационни агенции на Азербайджан, Украйна, Молдова, включително и БТА, подемат кампания в подкрепа на кандидатурата на Соломон Паси за генерален секретар на НАТО и пращат открито писмо до президента Барак Обама в подкрепа на Соломон Паси, в което се казва, че Соломон Паси изтъкват неговите качества, че той има голям опит при популяризирането на идеи, прави така, че непопулярни каузи да станат популярни, правилните каузи може да ги направи популярни. Наистина виждаме, че на Соломон Паси има такъв афинитет, има такива качества, както видяхме, той
с пълно единодушие стана номер 1 в нашата анкета за предаването "Предателите на България". През 2009 година Соломон Паси изключва граждански брак с Гергана Гранчарова, която приема фамилното му име Паси. Тя е негов заместник-министър на външните работи преди това, а след това през 2007 година е министър по европейските въпроси в кабинета. Това е едно семейство еничари. Евроатлантик, Атлантик и Соломон Паси и съпругата му Гергана Паси, която е министър по европейски въпроси. Няколко цитата, с които Соломон Паси става печално известен. Майната му на православието: "Искаме ядрени бази. Ще намалим русофилията в България." Ракетните удари на САЩ по Сирия са хуманитарна операция. Соломон Паси ще бъде един от тези, с които ще се занимае точка 1 от програмата на БТР за България. Точка 1, която единствена е посветена на миналото. Точка 1, без която не можем да постигнем равновесие в обществото, докато не постигнем чувство за социална справедливост. Точка 1 ще подведе под съдебна отговорност и ще покаже доказателства, с които българския съд да осъди и конфискува имуществото на предателите на България. Предателите, които действаха през всичките тези 30 години ужасен преход в кавички към никъде.